أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. اللهم اجعل لي لسانا فصيحا، اللهم اجعل لي لسانا صدقا في الآخرين، اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Скъпи вярващи, ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Най-напред моля Аллах Азза ва Джалла да приеме намаза, който откланяхме, и да отреди това време, което ще прекараме заедно за ибадет. И на съдния на кайметския ден да свидетелства в наша полза, инша Аллах. Алхамдулилях, Аллах Тааля ни дава възможност отново да влезнем в сезона на лекциите. И това е един голям благодат и ниемет от Аллах Субханаху ва Тааля към нас, да имаме възможност да се събираме, да говорим, да дискутираме и да се учим взаимно на нашата религия. Така че призивът и молбата ми е към всеки да се възползваме от тези дискусии, от тези сбирки, защото наистина в тях има полза и в тях има берекет. Днешната лекция е първа за този сезон и Аллах Тааля да отреди, иншаллах, да има благодат и берекет в тези събирания и наистина да се възползваме и да чуем и да научим нещо за нашата религия. Темата, по която решихме да говорим, е отстъпването в спора, граници, смисъл и обществено въздействие според исляма. Карим, последно това е заглавието, нали? Добре. Тема важна. Не знам обаче след нея накрая дали ще увеличим спора или ще го намалим. Така, зададено заглавие, отстъпването в спора. Кои са границите, кои са, какъв е смисъла и какво е въздействието. Мисля обаче, че за да обхванеме изцяло темата от всички страни, преди да говорим за отстъпването в самия спор, трябва да видим и да разбереме самия спор. След това да говорим за евентуално отстъпване в спора, граници, смисъл, въздействие и този спор, има ли опция да отстъпваме с него, това прави ли ни слаби, трябва ли винаги да отстъпваме или пък не, или пък трябва да спорим. Като за начало, думата спор в арабски език джедел, джеделе,
Джеделю. Това е основната дума за спор. Тя е използвана и в Корани Карим се среща в 29 аят. Дори има една цяла сура, която се нарича Суратул Муджаделя. Сура спорът. Има и друга дума за спор в арабския език, мираун. Тя също е използвана на няколко места в Коран и Керим. Ако разгледаме тези аети, които обхващат и говорят за спор и думата спор, ще видиме и ще откриеме, че тази дума спор в Коран и Керим е използвана с три значения. Думата е една и съща. Но ако видиме самите аети, ще видим, че тя е използвана с три различни значения, които включват в себе си спор. Според някои учени, тези значения не са три, а са две, защото първото и второто, след малко ще видите, те са много близки и трудно се прави разлика между тях. Някои ги разделят в две, някои ги слагат в едно. Нека да видим примерите, за да стане по-ясно. Първото значение, с което думата спор или джедел е използвана в Коран и Керим, това е заяждане. Кавга, съперничество, спор. И аята, който е в сура Гафир, Ма юджадилю фи аяти ллахи илля ллазина кафару. Относно знаменията на Аллах, спорят само онези, които не са повярвали. Тук думата спор е със значение заяждане, кавга, съперничество, спор. Тук идеята не е да се стигне до някакъв резултат. Тук идеята е, целта е унижаване на другата страна, омаловажаване и също така вкарване в неудобно положение на отсрещната страна. Уама или ма юджадилю фи аяти ля илля ладина кеферу. И според за знаменията за аятите на Аллах, само онези, които не са повярвали. Това е едното значение, с което е използвана думата спор в Коран и Керим. Второто значение, което е много близко до първото, затова казахме, че някои хора ги слагат в едно, това е аята, който почти всички го знаете, в който се казва «Валя джидале фил хадж». И по време на хадж да няма спор. Нали, там се изреждат няколко неща. И едно от тези неща е по време на хадж да няма спор. По същия начин е аята и в сура Кяхв, в който се казва «Лакяна линсану екфера шейн джеделя». И наистина, човек много спори. Много. Тук значението е не толкова спор, както първото с заяждане, кавга, ами тук е във вид на възражение. Значи по-меко от първото. Във вид на възражение, несъгласие, пререкание. Можем да кажем, че този втория вид или това второ значение, с което е използвана думата спор и неговото значение е малко човек спори за самия спорт.
Значи той няма някакво обратно намерение, лошо, да омаловажи, да унижи и така нататък. Просто спори за самия спор. Има такива хора, знаете, на всяко нещо е навъпреки. Възражение. На всяко нещо. Просто за самия спор спори. И тук целта е, нали, както казахме, да се възрази и да се изрази несъгласие върху изказаните думи на отсрещната страна. И третото значение, с което е използвана думата спор в Коран и Керим, това е също един аят, който всички го знаете. В сура Нахл, в който се казва «Ваджаадилюхум биллетихи ахсен». И спори с тях, т.е. с Ехлил Китаб, с неверниците, по най-добрия начин. Тук думата спор е използвана със значение дебат, дискусия, диспут. Значи първото какво беше? И това са горе-долу най-много аетите, които с това значение, с заяждане, кавга, спор. Второто значение беше несъгласие, възражение. И третото със значение дискусия, диспут и дебат. Накратко, какво казва исляма за тези три вида? Кое е позволено и кое не е позволено? Сами се досещате и разбирате, че първите два вида, които са много близки, повтарям по значение, исляма не ги одобрява. Исляма не ги поощрява и исляма дори ги забранява. Така да спориш и да си навъпреки само за самото възражение и спор. Или пък с цел кавга, заяждане, омраза, унижение на другата страна, омалуважаване и така нататък. Първият вид, първото значение, с което е използвана думата спор в исляма, не трябва да го има при мюсюлманите, вкарвате в грях. Второто значение по същия начин. Идваме на третото. Когато става въпрос за дискусия, дебат, диспут. Това не само, че е разрешено, ами се и поощрява. Така че накратко, намерението и нията, ако е с цел да се стигне до истината, да се дискутира с всичките позволени средства и норми, да се направи дебат, диспут, дискусия, няма проблем в това нещо. Дори е хубаво понякога да се прави. Обаче, ако е с цел заяждане, кавга, несъгласие, възражение, само навъпреки, тези неща са порицани и исляма не ги одобрява. Накратко, това са значенията, нали, с които е използвана думата спор в Коран и Керим. В тази насока има един хадис, знаете го, в който Мухамед Савеселем казва: гарантирам къща в покрайнините на дженета за всеки, който се откаже от спора, дори и да е прав. Къща в покрайнините на дженета за всеки, който се откаже от спора, дори да е прав. Хадиса продължава и казва: къща в средата на дженета за всеки, който откаже лъжата, дори и да е на шега и така нататък. Тук откаже спора, когато този спор е със значение, първите две значения, които споменахме. Кавга, заяждане, възражение, несъгласие, пререкание, само и само да е нещо различно и навъпреки. Но ако е с идеята за дебат, диспут, дискусия, тогава ще видим с примери, че в някой случай е задължително да участваш.
Има различни примери. Има една притча за челисте, знаете, за магарето, тигъра и цвета на тревата. Знаете, няма или... Магарето среща тигъра и твърди, че цвета на тревата е различен от зелени. Тигъра казва зелене. Магарето, не, сине или нещо друго, различно от зелени. Оттам според, кавга, възражение, нали? За спорт само е така. Минава си времето и отиват при царя на гората, лъва, да отсъди кой е прав. И лъва какво отсъжда? Че магарето е право и тигъра 5 години да мълчи. При което тигъра го пита: царю, лъв, защо? Не съм ли аз правия? Това казва, моето отсъждане няма нищо общо с това да ти дали си прав или не си. Естествено, че ти си прав. Но наказанието ти е за това, че си губиш времето и спориш с едно просто муле. А не за това, защото си прав или не си прав. Едното с другото няма общо. Защото това време си го прекарал в загуба. И не само това, ами си го прекарал в спор, в който от срещната страна не се интересува от истината и от доводите и от фактите, ами се интересува само от това да е той да е прав и да стане на неговото и да станат реални неговите илюзии. То не се интересува от фактите, от действителността и от доказателствата, ако ще месеци наред да му говориш. То се интересува само от това да се угоди на егото му и то да е прав. Има и такива хора. Така че това е порицано, това е губене на време. Тук мисломанина няма място. С едно изречение, с една дума и го отминава. Тук не можеш да водиш диспут и дискусия и събеседване и да го убеждаваш. В тази връзка има подобно много умно изказване на имам Шафи Рахимехула, който казва, че ако влезна в спор, някъде се казва с един учен, някъде с 1000 учени, ще ги оборя. Ще ги победя в самия диспут и дискусия. Но ако влезна в спор с само един глупак, той ще ме победи. Той ще ме обори. Защото казахме, той не се интересува от истината. Той не се интересува от фактите. Той не се интересува от доказателствата. За него е важно да бъде той победител и да се угоди на егото му. И затова е важно да внимаваме ние в какви... Дали влизаме в спор, дали влизаме в дискусия, дали влизаме в кавга, дали влизаме в един филм, в който постоянно от срещната страна е само на въпреки и на възражение. И дали влизаме наистина в дискусия, в която идеята е да се стигне до някакво решение и правилен избор, извод. Има и една такава пословица, че когато спориш с глупак, то всъщност спорят двама глупак. И
За влизане в спор, казва Мухамед салалаху алейхи васелем в един друг хадис, че един народ, който е бил напътен и на правия път, няма да се заблуди, докато не започне да спори за всичко и спорът не стане ежедневие за този народ. Ама за всичко спор. И тогава Мухамед салалаху алейхи васелем прочел аята 58 в сура Зухруф, в който се казва: и ти дадоха различни примери и започнаха да ти дават различни, най-различни примери и така нататък, единствено и само за спор, защото те са заятлив народ. Защото обичат да се заяждат и са заятлив народ. Те не се интересуват от фактите или от доказателствата. Една персийска, нали, поговорка гласи следното нещо: глупакът по принцип трябва да мълчи. Обаче той, ако знаеше това, нямаше да е глупак. И казахме, че исляма, първите две значения, с които са на спора, с значение на заяждане, на кавга и така нататък, на възражение, не трябва да ги има при мюсюлманите и те трябва да странят от тях. Но когато става въпрос за дискусия, за дебат, тук може човек да влезне спокойно в това нещо. Като казвам спокойно, какво се има предвид? Да влезне човек, който има наук, а не човек с без определената наука и познание по съответната тема да влезне в дискусия и в дебат. Ще ви дам няколко примера от живота на имам Ебу Ханифе. Един от четирите велики учени и месхеба, имам Ебу Ханифе, който е влизал в различни дискусии и дебати и със свое ум, острумие и така нататък, и позволението на Аллах, винаги е излизал победител от тях и от срещната страна се е разубеждавала и се е връщала на правия път. Но човек да влезне в дебат, наистина трябва да има малко багаж, малко знание. Яни, казвам малко, имайте предвид много, защото в днешно време се наблюдава точно обратното. Хората с 10 хадиса и 20 аята вчера ги научили и започват да спорят с хора, които са си отдали целия живот на ислямската наука. Това означава сякаш човек, който 20 години учи за лекар и да дойде един ходжа и да го учи какво е коронарография. Пример. Имам Ебу Ханифа по негово време в град Куфа се е появил един човек, който бил богат, заможен, умел да говори, думата му се слушала. То обикновено на тези, които имат пари, и думата им се слуша.
бил мюсюлманин. Обаче започнал да вкарва отрова по адрес на третия халиф Осман ибн Афан, който знаеме, че е иззет на Мухамед Саал Селем. Мухамед Саал Селем го жени за едната му дъщеря, живее с нея, разболява се, умира. След като умира, Мухамед Саал Селем го жени и за втората си дъщеря. Това е Осман ибн Афан, който е раздавал многократно цели кервани с стока на нуждаещите се. Откупувал ги и ги е раздавал. Та този човек, който се появил в Куфа, заможен, богат, думата му се слуша, започвал по адрес на Осман ибн Афан да казва: той е имал еврейско потекло и не е приел исляма, ами си останал на юдеизма. Когато Абу Ханифе, имам Абу Ханифе, чува за това нещо, не го оставя. Тук е, нали, говориме за граници, за смисъл и за въздействие. И за това да не влизаш в спор. Имам Абу Ханифе не го е оставил и не е влезнал в спор с него, напротив, в дебат, в дискусия, това, което се изисква от нас. Отива при него, не го е оставил да си говори, а той да си говори каквото иска. Не. Няма такова нещо, защото това е вид отрова. Ние нямаме право да оставяме тези, които разпространяват откровени лъжи, да си ги разпространяват без да взимаме отношение. Ние сме длъжни в този момент да вземеме отношение. Имам Абу Ханифе не го чака той, този човек да иде при него. Не, той отива при него. И му казва: дошъл съм като пълномощник на един умен, красив, богат, от знатен род младеж, иска дъщеря ти за съпруга. Този човек знае кой е Абу Ханифе. Казва: разбира се, щом чак Абу Ханифе е дошъл да бъде посредник за този никах, разбира се, и щом този човек е от знатен род, богат, красив, умен, веднага. Обаче имам Абу Ханифе му казва, има една малка подробност, че неговата националност, неговата религия е юдеин, евреин. И този богаташ човек подскача: как така? Как ще дам аз дъщеря си на евреин? Аз съм мюсюлманин. Добре, ти си мюсюлманин и не даваш дъщеря си на евреин. Как тогава твърдиш, че пратеника на Аллах Мухаммед саа селем е дал двете си дъщери на евреи? Няма отговор. Няма отговор, защото имам Абу Ханифе по този начин го занулява. Корана какво казва? С най-хубавите слова. Не с каране, не с висок тон, не с обиди, не с каквото и да е друго. С правилния пример. Човек е разбрал, покаял се пред Аллах, признал си гюнаха и оттам насетне се предава, че е станал праведен мюсюлман. Има и друг случай, когато група атеисти идват при управителя и казват: изберите най-учения да спориме, да дебатираме дали има създател или няма. И се разбират за определен ден и час, в който те ще са там и имам Абу Ханифе ще бъде
представителя на мюсюлманите срещу тях. Идва урочения ден и час, всички са там, управника е там, атеистите са там, чакат. Идва часа, гледат, имаме Буханифе, го няма. Минава време, няма. Минава време, няма. Те започват предварително вече да ликуват, да се радват. А, виж, той няма доводи и затова не идва. Ха-ха, вече да се разотидат. Това е било на брега на реката на Фурат или на Деджле в Багдад. И ха да се разотидат и идват. Ебу Ханифе с една дървена лодка. И му казват, защо закъсня? Казва, бях от другия край на водата, на реката. И чакам да дойде превоз да ме прекара от другата страна, кораб няма, лодка няма, няма, няма. Чакам. И хоп, из един момент една грамотевица падна върху дърветата от, нали, другата страна, да ги разцепи, да ги оформи на специални дъски, които от удара пък случайността ги изфърли във водата, пък случайността от някъде един камък изфърли, по от другата страна едни такива шила като пирони и случайността стана един кораб и ето ме идвам, нали, с него. Е така по случайност. И атеистите се обръщат към управника и му казват, този ли си докарал да ни бъде опонент? Той, виж какви луди работи, това луд човек само мога да го каже. Как ще падне дървото, пък ще стане на кора, пък пирона, пък тези неща. От само себе си, от случайността. И той казва, това, което аз твърдя, имам Ебу Ханифа казва, това, което аз твърдя, че е станало, е нищо спрямо това, което вие твърдите. Че цялата вселена, че небесата, че земята, че всичко това, което го виждаме и ни заобикаля, е от една случайност от само себе си. И те няма какво да кажат. И на момента казва, че хадете и приемат исляма. Защото какво ще кажеш на едни такива факти и доказателства? Та, има, разбира се, и други такива дебати, които е водил имам Ебу Ханифе. Той е водил дебат и с една група от Хаварич. Хаварич, знаете ли кои са? За домашно да научите. Ани още в много ранни години се появяват. По времето на Сахабе още се появяват. По времето на Осман и на Али ради Аллаху анхуме. Даже и малко преди това. Те са, някои даже от тях са в много още по-крайна вариант и вид и са текфирджии. И част от техните особености е това, че човек, който извърши голям грях, той не е мюсюлман. Има една книжка на имам Захеби, Големите грехове, на български е преведена. Вътре има изброени редица. Е, ако извършиш някой от този голям грях, ти не си мюсюлман, според тях. Те са малко буквалисти, даже много, и они директно те вкарват в огъня за най-малкото нещо. Сякаш Аллах на тях им е дал те да отсъждат. И също така, примерно, някои от тях отвърлят сура Юсуф. Изцяло отвърлят. Понеже в нея се говорило за любов, а няма как в свещената книга да се говори за любов и така нататък. И такива неща имат още много други. Хаварич. Та се събрали една група от тях и отиват при... Тръгват към имам Ебу Ханифе да го убият. Директно. Защо? Защото
той не казва, че който направи голям грях, става кефир. Напротив, той се е мисулман. И понеже не им, така да кажем, удисва на акъла и не твърди това нещо, което те твърдят, отиват при него, но сабиите и смечовете, и казват следното нещо. На вратата има две дженазета. Едното дженазе е на жена, едното дженазе е на мъж, който е пил алкохол, пил алкохол и е умрял. Другото дженазе е на жена, която е направила зина и после е умрял. Ти какво ще кажеш за тях? Сега те искат той да каже, че са мисулмани, да ги погребеме и директно да го убие, защото според тях те не са мисулмани. Щом един човек е пил алкохол, край. Това е тезата на Хаварич. Вижте Абу Ханифа как постъпва. Почва да дебатира с тях. Добре, те от кой народ, какво казваха, от юдеите ли бяха? Ами не. Е, от християните ли бяха? Ами не. Ми какви бяха? Ами бяха от общността на ля иляхи ляла Мухаммеду Расулюла. А, добре. Щом са казвали шахадета, тогава шахадета какъв процент представлява от имана? Кажеш ли шахадета, това е 10% вярваш, 20, 30, 100 или колко? Еми, щом кажеш шахадета, значи 100%. Нали? Това е основното да си мисулмани. Оттам насетне вярата се увеличава и намаля. Но шахадета е разликата и това, което те прави мисулмани. Добре. И щом са казвали шахадета, какви са тогава? Еми, мисулмани. Еми, щом са мисулмани, значи ще мога да ги погребем. Сами си отговарят. После го питат още. Добре, ще са в дженета или в огъня? Казва, нищо не мога да кажа. Освен това, което са казали и предишните пейгамбери за техните народи. Ако са вършили добрини, в дженета. Ако са вършили грехове, Аллах е опрощаващ, милосърден, и той решава какво да ги прави. И по този начин и тях успява да ги убеди. Но вижте, дебатът и дискусията и диспутът или това общуване на дебат, то не е само директно или пряко вербално. Може да бъде и невербално. Тоест, може да дебатираме и невербално. Спомнете си за случката Худейбие. Худейбие. Когато тръгват мисулманите да влезнат в Мекка, но мушриците ги спират и им казват, тази година няма да влезете, ще се върнете и ще дойдете след време. Мухамед Саселем приема тези условия, подписва се споразумението и казва на хората, които са тръгнали, че трябва да излезнат от ихрам, да заколят курбаните и да се върнат. Не са съгласни. Сахабе почват да спорят с пратеник. Това е пратеник, а? Ние понякога се чудиме, че някой дошъл да спори с нас. Те са живели с него и спорят с него. Как вика ще се върнеме без да сме стигнали до там? Нали? Ние затова тръгнахме. Не разбират смисъла на това споразумение. Тогава една от съпругите на Мухамед Саселем му го съветва, ти заколи курбана, пострижи, обръсни главата и излез от ихрам да видим те какво ще правят. И те ще последват. И Мухамед Саселем направил точно това нещо. Това е вид дебат, дискусия, невербално, с действие. И тук също можем да си вземем поука. Ние когато кажем на хората едно, две, три, два, три пъти по едно нещо, те не взимат пример. Тогава следва ние с дела да го покажем това нещо. С дела да го покажем. Защото делата говорят понякога много повече и са много по-красноречиви от думите. И вижте,
Ние често влизаме в дебат и в спор за някакви неща, които са второстепенни или са маловажни. Ако сега ми кажете дебат за къде да се държат ръцете по време на намаз, това не е основателен дебат. Не влизаме и не влизайте в такъв дебат. Ако искате дебат, той трябва да бъде не къде да държиме ръцете по време на намаз, а как да увеличиме мюсюлманите и да ги убедиме повече проценти да кланят намаз. Ако искате дебат и спорите за колко пъти и докъде да дигаме ръцете в намаз, аз не участвам и не влизам в такъв дебат. Това не е дебат, това е спорт, това попада в първите категории. Кавга, заяждане и спорт. Но ако искате дебат, тогава можем да дебатираме за нашите брати и сестри мюсюлмани, които не са се убедили и не са между нас в намаза. Е, това е основателен дебат. А не колко да дигам аз ръцете. И когато човек дебатира, има правила. Най-важното да бъде подготвен по тази тема и да приема доводите, които или за които няма разногласие. И обикновено, когато се дебатира с хора, които не вярват атеисти и така нататък, той не вярва в Корана. Ти колкото и доказателства да му носиш от Корана, той не вярва. Тук трябва логик. Аз ще ви дам пример с един ходжа от старата генерация, Аллах рахмет елесен, преди много време, още 90-те години. Нищо, че селото всички са мюсюлмани, много често потвърлят и казват: е, кой се е върнал оттам? Нали, обикновено това го казват след дженазе и така нататък, или като са пинали една-две бири. Е, ходжа, и подигравателно, разбира се, кой се е върнал оттам? Това са страшни и опасни думи. Това означава, че ти не вярваш в този другия задгробния истинския живот. И казвайки му така, той не ги оставя да си правят каквото си знаят. Защото това е отрова, това е заразно. Събира ги, вика ги, елате се. Или ако той ги намери и ги види там на площада, на пътя и така нататък, той отива при тях и той ги вкарва в дебата и в дискусията. Вие казвате сега, никой не се е върнал, нали? Хубаво. И на мене ми се смеете, че аз се кланям и говея. И не крада, и не лъжа, и така нататък. Добре, хубаво. Да приемеме, че вие сте прави. Там няма хисап, няма китап, няма сметка, няма нищо. Аз какво губя, поради това, че не лъжа, че не крада, че не мам, аз какво губя от това? Нищо. Това, че се кланем, какво губя от това? Смятайте го за тренировка. Е, това, че държи оруч и не се храни и не пие вода, смятайте го за лечение. Лечение. Здраве. Така че аз какво губя, ако вие сте прави, нали, както казвате? Нищо не губя. Напротив, даже се издигам, защото хората ме уважават за това, че не ги лъжа, че не ги крада, че не ги маме. Сега обаче да допуснем, че аз съм прав. Да видим вие какво губите. Защото според вашите думи и твърдения, нещата са 50 на 50. Ако вие сте прави, аз нищо не губя за това, че се кланям, че говея, че не лъжа, че не маме, че не крада.
Но ако аз съм прав, тогава на вас тежкови. С този начин на дебатиране и на общуване с хората, то успя да обърне една голяма част от селото да влезнат в джамията и в правия път. А не с другия, с кавгата, с обидите, с заяждането и с говоренето на въпреки. Така че има редица примери. От които става ясно, че ако в дадено нещо има, или говориме за къде са границите на отстъпването, говориме за смисъла и за въздействието. Ако ще само ще е за спора, ако ще е само за кавгата, ако ще е само да галиме егото, аз да съм прав, и така нататък, далече от това нещо. Ако обаче има обществена полза, докторе, слушаш ли? Ако има обществена полза, или обществена вреда, в този случай ние нямаме право да си затваряме очите, да не хайстваме и да проявяваме апатия. Пример. Хадиса, в който Мухамед Саселем дава пример с кораба. Ако една част са отгоре, една част са отдолу. И тези, които са отдолу, трябва да излезнат отгоре на палбата и тогава да пълнят вода, нали? И така. Ако те казва решат, вместо решат, няма да притесняваме тези отгоре. Е, тук да пробиеме тази долната част и да не ги притесняваме отгоре, да пълним вода от тук. Какво ще стане, ако горните ги оставят? Ще загинат и едните, и другите. В този случай ние сме длъжни да влезнем в този дебат, в тази дискусия. Да ги убедиме на обратното нещо, защото ако ги оставиме, има обществена вреда за всички. И тук нямаме право да се оттегляме и да казваме, който остави спора, той е в средата или в покрайните на дженета, дори и да е прав. Това не е спор. Ти ако ги оставиш, и ти отиваш с тях. И ти изгаряш с тях. Това не е спор. Спор ще е, ако влезеш при тях с кавга, с заяждане, с възражение, е така просто, защо те са отгоре, ти си отдолу. В този случай си длъжен ти да реагираш, да спориш, да дебатираш с най-хубавите думи. Защото това го изисква обществената полза. Това го изисква ползата за всички. Сега, горе-долу става ли ясно къде е границата между едното и другото? И смисъла от това нещо. В тази насока има една такава приказка, че Аллах Субханаху ва Тааля изпраща мелейкето на смъртта в едно населено място и вика, отиваш и ги погубваш всичките. Двата хълма е така, да ги изравниш с земята. Отива и се връща, казва, Я Рабби, там има един много праведен човек. Вика, почни от него. Е, така е приказката. Почни... Защо да почнеш от него? Ако отидеме в Сура Бакара и видиме случката с евреите, която е описана там, как в петък слагали мрежите, в събота идва рибата, фаща се и в неделя ги изкарват и казват, а ние в събота почиваме, нищо не правим. И тогава, защото им е било забранено, това им е било изпитанието, забранено да ловят в събота, а в събота рибата идва до брега.
едва ли не се разхожда по брега. През другите дни няма. И те какво правят? Еврейска работа. Петък слага, залага капаните, мрежите, събота нищо не правят, в неделя ги извадат. Ами казва, ние нищо не правим. И тогава една част, които вярвали истински, ги спирали, им казали, това е мошенничество, това е измама. Не го правете, Аллах ще ни накаже. Една част го правили, а имала една такава част, която им е било безразлично. Апатия. Щом, нали, не се нарушава тяхното спокойствие и тяхния рахатлък, не се бъркат. Не се бъркат чужди работи. Това не са чужди работи. Тук се крие и тук е заложено благото на всички. Една част вярващи, които ги спират да не правят това нещо, една част, които си мълчат и нищо не казват, и друга част, които залагат мрежите. И Аллах какво ги направил? Тези, които залагат мрежите, на маймуни. Така казва в Корана. Вярващите са спасили, а тези, които са били, са си мълчали и не са взимали отношение, учените казват, че тяхното наказание е било по-тежко и от на другите, които Аллах ги е наказал да станат маймуни. Защото са си мълчали. Защото не са взимали отношение и не са възпирали останалите от това мошенничество и от този явен грях. Така че границите на този спор и на спора са точно такива. Мюсюлманинът няма работа да спори, да влиза в къвги, в заяждание, в е така просто да е навъпреки за всичко. Още повече, ако му се покаже общоприето доказателство. От друга страна, ние сме длъжни да влизаме в дебат, в дискусия и да приканваме хората към общото благо по най-хубавия начин. Ние нямаме право да бъдем така да ни е безразлично, нямаме право да си губиме времето, нали, пък в спора, защото казахме, че когато спори един глупак, какво става? Според двама. От една страна това го знаеме, от друга страна обаче нямаме този лукс, да бъдем и нехайни, да бъдем да ни е така безразлично и да имаме апатия към това, което се случва около нас. Напротив, ние трябва да сме двигателят, мотора, както да поправяме самите нас ежедневно, така и мястото, и хората, и обществото, в което живеем около нас. Аллах да е доволен от вас.